Открихме се с Animals World, вече сме заедно и отиваме към една книжарница, където би трябвало да има фигурки на марката Папо. Да. Уха! Мале, колко е голяма, приятели! Да, това е грамадно. Аз си представях по-големи, казвам. Така, приятели, ние не си харесахме нищо от играчките на марката Папо, затова отиваме в Хиполент, където има фигурки на марката Шлайх и така. Сладолет. Това е много красиво и сега отиваме отново в магазин на марката Шлайх. Ето колко готино ще казва човек с милионери. Да, нали? Съгласна, приятели, съгласна. За първ път се виждаме и сме малко по-натъжени. И аз. На Окей, стигнахме. Ето го, магазина. Да, приятели, това са фигурките на марката Моджо. Ще видим, нали ще си харесам нещо от тук. Добре, отиваме при фигурките на марката Шлайх. Ето ги. Приятели, ето я на липицианската кобила от старата колекция, но е в ужасен вид. Тук е издраскана, тук също, навсякъде просто. Да. Но все още я има. Виж как ги редим. Сякаш работи тук. Вижте колко видове змии има. Много са готини. Доста време се... Шантовото куче. То всъщност има някаква порода, но не знам каква е. Според мен е някакъв мелес и няма порода, не знам. На такова ми прилича, много е шантово обаче. Да. Това е много сладко. Приятели, не мога да си избера какво да си взема и направо тази си я харесвам най-много от всички, обаче аз я имам в черен вариант. И не знам дали да си я взимам кафявата.